ми струва лазерната корекция в iStar LASIK Institute Истанбул? Пакетната цена на цялостната медицинска услуга в нашата клиника е 1199 евро. Това включва подобен цялостен предварителен преглед, операция на двете очи едновременно в един и същи ден, доживотни безплатни прегледи, застраховка iStar Care, медикаментите, които ще ви бъдат поставени по време на прегледа, операцията и капките, които ще ви бъдат дадени за заздравяване на окото след операцията. Също така, ако пътувате с обществен транспорт до Истанбул, ще ви посрещнем и изпратим от до автогара летище в зависимост от транспорта, който сте избрали. Също така, ако сте избрали уикенд пакет, който се провежда един път месечно само за български пациенти, то в цената ви се включва и една нощувка в 4-звезден хотел с закуска в близост до клиниката, буквално на 2 минути. И като подарък от нас през втория ден след операцията, вие ще получите и една незабравима екскурзия с корабче по Босфора или до един от най-красивите аквариуми в Истанбул – Тюркоазул. Като допълнителни разходи, ако сте решили да посетите Истанбул заедно с придружител, който да бъде през цялото време неотлучно до вас, то той трябва да доплати извън пакетната цена още 10 евро. Всъщност това е разликата между единично и двойно настаняване в хотела. Допълнително, ако желаете да останете повече нощувки, да кажем 2-3, за да имате повече време да разгледате града, тогава ние може да ви помогнем с резервация в хотела, но всяка допълнителна нощувка вие си заплащате отделно. Като в зависимост от хотела, цената може да бъде между 50 и 90 евро за двойна стая. Нещо, което трябва да организирате сами, това е пътят ви до Истанбул. Ако пътувате с автобус или самолет, то вие трябва просто да ни кажете къде и кога да ви чакаме. Но организацията по самото пътуване зависи от вас, съответно и неговото заплащане. И един последен въпрос, който много често ми задават нашите пациенти, това е колко джобни пари да си взема. Ами, като отговор мога да ви кажа, че стандарта в Република България и Република Турция е приблизително еднакъв. Тоест, ако за 2 дни бихте изхарчили в България 100 лева, това означава, че трябва да си обмените 100 лева в турски лири, тъй като това е официалната валута в Турция, за да сте спокойни, че може да прекарате тези 2 дни без притеснение. Надявам се това отговаря на всичките ви въпроси.